Снимаш ли? Да. Вече снимаш? Имам изявление да направя към целия свят. Не се страхувайте, вече съм смирен. И бях решил това да е цялото изявление. Но понеже Лудия седна така дясно, ми даде криле, ще кажа още няколко неща. Трябваше да стана на 33 години, да ми се случи нещо преди една седмица, за да разбера кой съм и че с човешкия мозък може да лъже самия човек, който го притежава. Не ги говоря монотонно, трябва да се науча повече живот да говоря. Да съжаляваш за някой или за нещо се оказва, че е грешка, защото когато срещнеш някой, който ти отвори съзнанието и сърцето, разбираш, че всъщност заради вътрешния липсата на мир вътре в теб, ти смяташ, че някой не можеш без него. Дано някой да ме разбере какво искам да кажа. И искам Лудия да влезе в кадри. Ой, това е кадратка. Елам с тях, не мога. Вземи стола. Със това момче, той прав ще стоиш? Вземи стола. Чакай, момент, снимай. Момент само да седни той, защото аз без него се чувствам слаб. Ела, ако обичаш. Това е моя брат по лостови. Телослужението му вече налясе. Той е безпощаден. Вчера едни деца минаха така излая, че те почнаха да бягат. Днеска не е приказлив. Всяко едно момиче, което го види и почва да си мисли за него. Корав мъжага е. Не знам дали ще иска да каже някоя дума. По някой път не говори много, но по принцип има какво да каже. Давай, Роки. Дай това. Ще почне да говори, набира смелост и на лостовете така в началото по-малко, после... Време. Нещо го си гореш, париш нещо. Асфалт треска. Имаш ли? Да се гъчват. Фотото, ако видите каква панделка има на кръста, ще искате аз да съм фото, а тя да е в кадър. Тя казва, че ако дръпна панделката, само панделката пада. Затова все още съм я дръпнал. Ако да. Часовникаря сигурно ще гръмни като види този клип, ще се зачерви, ще дигне задна гума, предна гума. Но аз вече съм смирен, така че няма опасност. Ще свърши времетраенето на клипа. Вече нямам рога. Мина на клип показах, че имам рога, вече нямам рога. Вече съм тотално друг човек. Нещо средно между Далай Лама и Тристан от един филм, току-що разказвах за него. Ще напусна родата си на смени, ще ти хактай на глава, ако ми кажеш нещо. И аз не знам, давай. Иди поне си мичка да го звън в някой джоба. Кажи нещо. Кажи нещо, почна да дам сенк пред камерата, като абсолютен седен. Всичко е окей. Заболяха я ръцете. Кажи нещо. Всичко е окей. Той прави шаранче. Той е в процес на размисъл. Шаранче. Процес на размисъл е. За Мирелка нищо не казахме, но тя не обича да се говори за нея. Сигурно се чува, че те хареса. Да е жива и здрава. Да. Да си е така хубава. Как? Мирелка. Усещам малко магаляличка. Ученицето магаляличка. Все някога ще се срещнем пак. Той за какво се отнася? Ще казваш нещо да свършим. Кажи
Кой ще свършва? За малката. А? Нищо за малката. Освен да е жива. Тя не иска да говоря за нея. Напротив, може да е минал. Тя овен не беше? Овен? 31 марта. Малко овенче. Анита беше на 29 марта. Ами добре. Няма клиент. Здрасти. Снима ли още? Съблечен го да искаш? Да им Аз пиштол. съм първия. Да видим пиштолите. Аз съм първия. Знам, че можеш. Дай да стигнем, айде. Паш се по целувка да приключваме. Да се направи. Фотото е невероятна неязичност ни ходи. Такъв човек няма никъде да срещате по света, макар че вие не я виждате в кадър. Благороден. Аз ще ви я опиша. Това е на сър Ланселот от първия рицар жена му. Роклята е като ходи по земята и прави земята благородна. И като засадите там ягодки и никнат, оригинално мога да кажа, щях да кажа Ферари, като няма нищо общо. Турбоез видяхме в Търново, котката ми киха, долу-горе приключваме с това, там пише Крейзи, казитрото отзад почти го извадил, приключваме край. Хайде! Спирай, че гледам глупости, казвам.